Родителите продадоха 15-годишната си дъщеря на стар милионер шейх. Въпреки че тя ги молеше и плачеше, я принудиха да се омъжи. Но в момента на да, шейхът разкри нещо, което никой не очакваше. Тайна толкова дълбока, че парализира цялата церемония. И това, което тя прави след това, ще ви вдигне космите. Ана Мария, мила моя, ще се омъжиш. Думите на Красимира паднаха във въздуха като камъни, хвърлени в тихо езеро. Ана Мария, седнала на студения стол, срещу родителите си в малкия апартамент в Пловдив, премигна, сигурна, че е чула погрешно. Как? Намерихме добър мъж за теб, продължи Стоян, думите му се спъваха. Пръстите му тропаха нервно по изодраната маса. Богат. Може да ти даде живот, който никога не бихме могли да ти предложим тук. Но аз съм на 15 години, прошепна Ана Мария. Гласът й заглъхна. Още ходя на училище. Той е на 42 години и живее в Дубай, прекъсна я Красимира, сякаш четеше списък за пазаруване, избягвайки погледа на дъщеря си. Бизнесмен е. Има голяма къща. Никога няма да ти липсва нищо. Светът на Ана Мария започна да се върти. Стените на апартамента сякаш се затваряха около нея. Въздухът стана гъст и трудно се дишаше. Познатата миризма на ефтин тютюн и изветрил парфюм сега я гадеше. Не искам да се омъжвам, успя да каже. Думите излязоха като задушен стон. Не е въпрос на това, което искаш. Гласът на Стоян се втвърди. Вече е решено. Заминаваш утре. Утре? Ана Мария се почувства като ударена в стомаха. Но дори не го познавам. Ще го опознаеш, каза Красимира. Най-накрая погледна дъщеря си, но очите й бяха стъклени, сякаш гледаше през нея. Документите в ръцете й трепереха леко. Той вече плати. Всичко е уредено. Той вече плати. Думите отекнаха в съзнанието на Ана Мария като погребални камбани. Тя не беше дъщеря, изпращана към по-добър живот. Беше стока, която се продава. Мамо, гласът ти се счупи. Не искам да отивам. Моля те. Обещавам, че ще бъда добра дъщеря. Ще помагам повече у дома. Стига! Красимира удари ръка в масата, карайки Ана Мария да подскочи. Мислиш ли, че това е живот? В този жалък апартамент, без пари за нищо. Поне така ще имаш гарантирано бъдеще. Но искам да уча. Ана Мария опита последен път. Сълзите вече се стичаха по бузите й. Искам да рисувам, Рисуването не плаща сметките, каза Стоян с жестока финес. Мечтите не слагат храна на масата. Ана Мария погледна родителите си, тези хора, които я бяха донесли на света, които трябваше да я защитават, и не ги позна. Бяха непознати с познати лица, говорещи за продаването й. Сякаш обсъждаха цената на стара мебел. Иди си прави куфара, заповяда Красимира. Вземи само необходимото. Той ще ти купи нови дрехи там. Ана Мария стана като в забавен кадър. Краката й се клатушкаха като на счупена кукла. Отиде до стаята, затвори вратата и се облегна на нея, плъзгайки се до пода. Ридаята й бяха безшумни, отчаяни, като наранено животно, което се опитва да не привлече хищници. 15 години. Тя беше само на 15 години и животът й се решаваше от хора, които дори не попитаха как се казва. Грабна тетрадката си за рисуване от чекмеджето на скрина и я прегърна до гърдите си, сякаш можеше да поеме всички мечти, които беше сложила в онези страници. Това беше всичко, което й оставаше сега, драсканици на момиче, което за по-малко от 24 часа щеше да престане да съществува, за да стане съпруга на непознат от другия край на света. Тази нощ, легнала в леглото за последен път, Ана Мария не можа да заспи. Всеки шум в советската сграда звучеше като сбогуване. Вятърът, който блъскаше замъгления прозорец, стъпките в коридора, дори капенето от банята, всичко сякаш шепнеше, че детството й приключи брутално и окончателно. Тя още не знаеше, че най-лошото предстоеше. На следващия ден, докато Ана Мария сгъваше малкото си дрехи в малкия куфар, Красимира и Стоян разговаряха шепнешком в кухнята. Тя можеше да чуе откъси от разговора, отделни думи, които не правеха смисъл,
15 години, достатъчно пари, вече не можем да се върнем назад. Подозира ли нещо? Попита Стоян. Грубият му глас бе натоварен с нервност. Тя е само дете, отговори Красимира. Не разбира нищо за истинския свят. Ана Мария спря да сгъва блузата, грубият плат между треперещите й ръце. Имаше нещо в начина, по който говореха за нея, сякаш беше предмет за търговия, а не дъщеря за защита. Полетът до Дубай беше безшумен кошмар. Ана Мария седеше между осиновителите си, гледайки през прозореца на самолета как светът ставаше все по-малък долу. Красимира й даде хапче срещу гаденето, но Ана Мария се чувстваше странно сънлива и откъсната. През дългите часове на полета фрагменти от стари спомени започнаха да изплуват в мъгливото й съзнание. Жена с кестенява коса, пееща приспивна песен. Висок мъж, вдигащия в ръце до синя кола. А после тъмнина, викове, звукът на усукан метал. Но тези спомени сякаш принадлежаха на друг човек, като сцени от филм, гледан отдавна. Когато самолетът кацна в Дубай, сухата жега удари лицето й като шамар. Всичко беше различно. Арабският език, ехтящ от високоговорителите, миризмата на подправки и ориенталски парфюми, бялите развяващи се дрехи на местните мъже. Шофьор в униформа ги чакаше с табелка. Той не се усмихна, само махна да го последват. Колата беше луксозна, с студен климатик и кожени седалки, които карат Ана Мария да се почувства още по-малка. Докато се отдалечаваха от летището, пейзажът се променяше драматично. Огледални сгради отразяваха безмилостното слънце. Перфектно подредени палми създаваха изкуствени оазиси, а в далечината една постройка се открояваше срещу синьото небе. Дворец от бял мрамор с кули, които сякаш докосваха облаците. «Там е», промърмори шофьорът на английски, сочейки към двореца. Ана Мария почувства стомахът си да се свива. Не приличаше на училище, приличаше на дом на крал. Дворецът на шейх Умар бин Ал-Халид беше още по-внушителен отблизо. Ароматни градини с дамашки рози заобикаляха постройката, а фонтани с кристална вода създаваха нежна симфония, която контрастираше с тежкото мълчание, установило се между Ана Мария и родителите й пури от пристигането. Слуги в бели традиционни дрехи ги посрещнаха на входа, но беше Исмаил, дясната ръка на шейха, който ги поведе по мраморните коридори. Беше висок мъж с поседяла брада и тъмни очи, които сякаш виждаха през хората. Говореше арабски със слугите, но английският му беше перфектен, когато се обръщаше към гостите. «Шейхът ще ви приеме скоро», каза той, дълбокият му глас отекваше по стените, украсени с златна арабска калиграфия. Момичето трябва да се подготви за представянето. Представяне! Ана Мария погледна Красимира и Стоян, но те избягнаха погледа и при млада слугиня, не много по-възрастна от Ана Мария, се приближи и направи деликатен жест да я последва. Казваше се Лейла и макар да говореше малко английски, очите й предаваха нежност, която Ана Мария не беше виждала от дни. Лейла я поведе по дълъг коридор до луксозна стая с персийски килими, коприна завеси и прозорец с изглед към градините. «Рокля», каза Лейла на елементарен английски, сочейки към великолепна творба, окачена в гардероба. Беше бална рокля в тюркоазено синьо, бродирана с златни нишки, по-красива от всичко, което Ана Мария някога беше виждала. «За какво е това?» попита Ана Мария, докосвайки копринената материя. Лейла се поколеба, после се приближи и прошепна: «Много момичета. Днес всички 15 години». Кръвта на Ана Мария замръзна. Много момичета на 15 години. Не беше училище, не беше награда, беше нещо друго, нещо, което родителите й знаеха, а тя не. «Трябва да говоря с родителите си», каза тя, насочвайки се към вратата. Но Лейла хвана ръката и нежно поклащайки глава. «Не сега, шейх, чака». Ана Мария се озова затисната между страха и послушанието. Облече красивата рокля, която падаше перфектно върху слабото й тяло, и позволи на Лейла да сресва кестенявата й коса в сложни кадрици.
В огледалото видя момиче, което приличаше на принцеса, но очите й разкриваха ужаса на изгубено дете. Когато слезе в главната зала, Ана Мария разбра истинската природа на това събитие. Десетки маси бяха разположени в разкошната зала и на всяка от тях едно семейство чакаше с момиче на 15 години. Всички бяха облечени като принцеси, но всички имаха същия израз на страх и объркване. Шейх Омар бин Ал-Халид влезе в залата като безшумна буря. Беше мъж на около 50 години, висок и внушителен, с грижливо подстригана черна брада и очи, които сякаш носеха тежестта на 1000 тайни. Носеше традиционни бели дрехи, които увеличаваха и без това заплашителното му присъствие. Започна да обикаля масите, поздравявайки семействата, но Ана Мария забеляза нещо странно. Той едва поглеждаше лицата на момичетата. Вместо това очите му се фокусираха дискретно върху краката и ходилата им. Когато най-накрая стигна до масата, където Ана Мария седеше с Красимира и Стоян, шейхът спря. Очите му срещнаха нейните за миг, който се стори вечен, и Ана Мария видя нещо неочаквано – болка, дълбока и древна болка, която отразяваше нейната собствена. «Това е Ана Мария», каза Стоян, гласът му леко трепереше. Както бяхме обсъдили, шейхът кимна, после направи нещо, което остави Ана Мария в ужас. Наведе се и погледна директно белега на лявата й крака, белег от раждането с форма на полумесец, който тя винаги криеше под дълги панталони. За миг могъщият шейх приличаше на мраморна статуя. Очите му се напълниха с сълзи, които се бореше да задържи. «Тя е...» промърмори той на арабски, после се овладя. «Избирам я!» Красимира и Стоян се усмихнаха като котки, които току-що намериха гърне с сметана. Ана Мария обаче почувства света да се срутва около нея. «Избираш за какво?» попита тя, гласът й излезе като отчаян шепот. Шейхът я погледна отново и този път Ана Мария видя не похот или собственичество, а нещо подобно на разпознаване. «Да бъдеш моя съпруга», каза той най-накрая. Всяка дума падна като камък в абсолютната тишина, която се установи около масата. Ана Мария почувства земята да се отваря под краката й. Съпруга! Тя беше само дете, имаше мечти, планове, цяло бъдеще пред себе си. Как родителите й можеха... Погледна Красимира и Стоян, търсейки отчаяно някакъв знак, че това беше ужасна грешка, че ще я защитят, че ще кажат не. Но всичко, което видя, бяха алчни усмивки и очи, които блестяха от обещанието за богатство. В този момент Ана Мария разбра опустошителна истина. Била беше продадена. Тази нощ Ана Мария беше заведена в още по-луксозна стая от предишната. Стените бяха украсени с сложни мозайки. Леглото беше покрито с коприна, която струваше повече от всичко, което някога беше притежавала, а от прозореца можеше да види осветените градини, простиращи се докъдето стигаше погледът. Но цялата тази красота изглеждаше като златна клетка. Седна на ръба на леглото, все още носейки тюркоазената рокля, прегръщайки тетрадката си за рисуване до гърдите. Сълзите идваха на вълни, намокрявайки страниците, където беше драскала невинните си мечти за свобода. Лек тропот на вратата я накара да вдигне глава. Лейла влезе, носейки поднос с храна, която мирисаше на екзотични подправки. «Яш!» каза тя нежно, поставяйки подноса на малката маса до прозореца. «Не ми е гладно!» промърмори Ана Мария. Лейла се приближи и седна до нея на леглото. За миг просто останаха в мълчание две млади жени от напълно различни светове, обединени от безшумното разбиране на женската участ в свят, контролиран от мъже. «Ти, омъжена?» попита Ана Мария, гласът и дрезгав от плач. Лейла поклати глава. «Сестра, омъжена, 13 години, много тъжно». Ана Мария затвори очи. Не беше сама в този ужас. По целия свят момичета като нея бяха принуждавани да пораснат преди време, да изоставят мечти в полза на амбициите на други. «Мога ли да изляза?» попита тя, сочейки към прозореца. Лейла погледна към вратата, после обратно към Ана Мария. Прошепна: «Охрана, много охрана».
но не каза не. След като Лейла си тръгна, Ана Мария остана будна, докато се увери, че дворецът е заспал. Тогава, с внимателни движения, връзваше няколко чаршафа заедно, създавайки импровизирано въже. Сърцето й биеше толкова силно, че беше сигурна, че всички в двореца могат да го чуят. Прозорецът на втория етаж даваше към част от градините, където светлините бяха по-слаби. Ана Мария връзва импровизираното въже за тежкия крак на леглото и започна да се спуска. Грубият чаршаф изгаряше нежните й ръце, но тя продължи. Свобода. Думата отекваше в съзнанието й като молитва. Ако можеше да стигне до градините, може би ще намери изход. Може би ще може да бяга, докато намери някой, който да й помогне. Когато краката й докоснаха студената трева на градините, Ана Мария почувства взрив на надежда. Тичаше между ароматните рози, ориентирайки се по звездите, търсейки отчаяно порта, по-ниска ограда, всякакъв път далеч от тази златна затвор. Но дворецът беше по-голям, отколкото си беше представила. Тичаше минути, които се сториха часове, винаги намирайки само още градини, още мраморни коридори, още красота, която не можеше да оцени. Тогава чу стъпки зад себе си. Момиче! Гласът на Исмаил разряза нощта като остри. Ана Мария спря, задъхана и се обърна бавно. Дясната ръка на шейха я наблюдаваше с израз, който не можеше да разшифрова. «Моля», прошепна тя, «искам само да си ида у дома». Исмаил се приближи бавно, сякаш имаше работа с ранено животно. «Къде е домът ти?» попита той. Гласът му по-мек, отколкото очакваше. «Пловдив. С родителите ми...» Тя спря. Красимира и Стоян я бяха продали. Те вече не бяха дома ти. «Не знам», призна, разпадайки се в сълзи. Исмаил въздъхна дълбоко, после се наведе до нивото на очите й си. «Върни се в стаята. Утре, може би, нещата ще станат по-ясни. Ще ме нараниш ли?» «Не», каза той, и Ана Мария му повярва. «Но има неща, които трябва да знаеш. За това кой си наистина». Докато я водеше обратно към двореца, Ана Мария се запита какво имаше предвид. Тя знаеше кой беше. 15-годишно момиче от Пловдив, което обичаше да рисува и което беше предадено от единствените хора, на които вярваше. Но в дълбините на съзнанието и онези фрагментарни спомени отново започнаха да примигват. Жена, която пее, висок мъж, звукът от усукан метал. Може би наистина не знаеше кой беше. На следващия ден Ана Мария беше събудена от викове, идващи от коридора. Възбудени гласове с поречки на езици, които разпознаваше. Красимира и Стоян се караха с некого. Облече се бързо и отвори вратата само за сантиметър, опитвайки се да разбере какво става. Гласовете идваха от кабинета на шейха в края на коридора. Тя трябва да се съгласи», крещеше Стоян. «Имаме споразумение». «Споразумението беше да доведете момичето», отговори спокойният, но твърд глас на Исмаил. «Тя е тук, но никой не може да я принуди да каже да. Тя е дете», развика се Красимира. «Не знае какво е най-добро за нея». Ана Мария почувства гадене. Те наистина я виждаха като собственост, като нещо за търговия. Затвори вратата безшумно и се облегна на нея, треперейки. Час по-късно Красимира влезе в стаята без да чука. Очите й бяха червени, но не от тъга, от гняв. «Седни тук», заповяда, сочейки стола. Стоян влезе веднага след нея, затваряйки вратата с сила. «Слушай внимателно, Ана Мария», започна Красимира, гласът и студен като лед. «Ние пожертвахме всичко за теб. Всичко. Продадохме дома си, похарчихме спестяванията си, за да те доведем тук. И сега ще ни опозориш? Не съм искала да дойда тук», експлодира Ана Мария, намирайки смелост, за която не знаеше, че притежава. «Вие ми излъгахте!» Стоян направи крачка напред и Ана Мария инстинктивно се свита. Познаваше този поглед. Вече беше получавала бой, когато неуважително към осиновителите си. «Ще се омъжиш за шейха», каза той, артикулирайки всяка дума със смъртоносна прецизност. «Ще облечеш красивата рокля, ще се усмихнеш и ще кажеш да. Разбра ли? А ако не го направя?» Красимира се усмихна, но в израза й нямаше хумор.
Тогава ще откриеш, че има неща по-лоши от омъжването за богат мъж. След като си тръгнаха, Ана Мария се хвърли на леглото и плака, докато не й останаха сълзи. Беше напълно сама на света. Без семейство, без приятели, без никой, който да се интересува от мечтите или страховете й. Когато Лейла донесе обяда, Ана Мария едва можа да яде. «Утре е сватба», каза Лейла тихо. Ана Мария кимна, знаеше, че няма избор. Беше само дете в свят на могъщи възрастни, но част от нея, малка, но жестока, отказваше да се предаде напълно. «Лейла», повика я тя, когато младата слугиня излизаше. «Ако можеше да избираш, каквото и да е в живота, какво би избрала?» Лейла спря на вратата, обръщайки се с тъжни и мъдри очи. «Избор», каза тя просто. «Само избор». Тази нощ Ана Мария отвори тетрадката си за рисуване и започна да драска. Но този път не рисува мечти или далечни места. Нарисува себе си, изправена, с стиснати юмруци, гледаща директно в очите на този, който наблюдава рисунката. Може да беше затворена, може да беше сама, може да бъде принудена да носи красива рокля и да се преструва, че се съгласява с тази фарса. Но имаше нещо, което никой не можеше да й отнеме – гласът Ири. И утре пред всички щеше да го използва. Денят на сватбата изгря с чисто и синьо небе над Дубай, без единичко облаче да омекоти безмилостната жега на слънцето. Ана Мария се събуди преди зазоряване и наблюдаваше от прозореца как първите лъчи боядисваха градините на двореца в златисто. Това беше последният и ден като дете. Лайла и още две прислужнички дойдоха рано, носейки рокля, която сякаш беше излязла от приказка. Беше от бяла коприна с златни бродерии, които образуваха сложни орнаменти, произведение на изкуството, което струваше повече пари, отколкото Ана Мария щеше да види през целия си живот. Но за нея приличаше на саван. «Много красива», прошепна Лайла, опитвайки се да се усмихне, докато помагаше на Ана Мария да облече творението. Но очите й издаваха същата тъга, която потискаше сърцето на момичето. Ана Мария се остави да бъде подготвена като кукла. Деликатният грим подчерта кафявите й очи, косата й беше сресана в изискани къдрици, украсени с малки бели цветчета, а златни бижута, които тежаха като окови, бяха поставени на ръцете и шията й. В огледалото видя красива булка, но това беше лъжа. Под цялата тази красота тя все още беше само уплашено дете, което искаше да рисува, да учи, да има приятели, да израства естествено. Когато прислужничките завършиха, Красимира и Стоян влязоха в стаята. И те бяха елегантно облечени, като важни гости на кралска сватба. «Изглеждаш прекрасно», каза Красимира, но гласът й звучеше фалшиво дори за нея самата. «Помни какво разговаряхме вчера», добави Стоян, заплахата му завуалирана от принудена усмивка. Ана Мария ги погледна в очите и за първи път не видя родители. Видя непознати, хора, които бяха продали детството й за пари. «Разбрах», каза тя спокойно. Залата, където щеше да се проведе церемонията, беше превърната в нещо излязло от 1001 нощ. Персийски килими покриваха мраморния под, екзотични цветя ароматизираха въздуха, а важни гости, бизнесмени, дипломати, други шейхове заемаха златни столове, подредени в полукръг около олтара. Ана Мария влезе в залата под ръка с Стоян, който беше настоял да я предаде на младоженеца. Всяка стъпка върху червения килим звучеше като барабан в ушите й и можеше да усети стотици очи върху себе си. Шейх Омар я чакаше на олтара, внушителен в традиционните си бели одежди. Но когато очите им се срещнаха, Ана Мария отново видя онази странна тъга, сякаш и той беше затворник в тази ситуация. Имамът започна церемонията на арабски, дълбокият му глас ехтеше по високите стени. Ана Мария не разбираше думите, но схващаше значението. Свободата й се погребваше с всяка произнесена сричка. Накрая дойде моментът, от който най-много се страхуваше. Имамът се обърна към нея и на английски зададе въпроса, който щеше да промени живота й завинаги. «Ана Мария, приемаш ли Омар бин Ал-Халид
за твой съпруг, да го обичаш и да му се подчиняваш, в радост и в тъга, в богатство и в бедност, в здраве и в болест, докато смъртта ви раздели? Тишината, която последва, беше абсолютна. Ана Мария можеше да чуе собственото си сърце как бие, можеше да усети потта, която се стичаше по гърба и въпреки климатика, можеше да види Красимира и Стоян в първия ред, с очи, светещи от алчно очакване. Тя погледна шейх Омар. Очите му сякаш я молеха за нещо, което не можеше да разбере. После погледна публиката. Влиятелни мъже, които виждаха това като нормално, жени, които потупиха очи, може би си спомняйки собствените си уредени бракове. Накрая Ана Мария намери гласа си. Не. Думата излезе ясна, твърда, ехтейки в залата като изстрел. Шокирани шепоти се разпространиха между гостите. Красимира стана на крака с лице, червено от унижение и гняв. Стоян изглеждаше като да иска да се втурне до олтара и да отвлече Ана Мария оттам. Но шейх Омар заговори първи. За изненада на всички той се усмихна. Не усмивка на гняв или унижение, а нещо като облегчение. Благодаря, каза той с глас, изпълнен с емоция. Точно това исках да чуя от внучката си. Залата експлодира от възклицания на удивление. Ана Мария мигли, сигурна, че беше чула погрешно. Твоята... Какво? Омар се обърна да посрещне гостите. Присъствието му заповядваше мигновена тишина. Това момиче не е Ана Мария, дъщеря на Красимира и Стоян, каза той. Всяка дума рязаше въздуха като меч. Истинското име е Амина. Тя е моята внучка, дъщеря на скъпата ми Лайла, която умря преди 15 години заедно с съпруга си в автомобилна катастрофа. Ана Мария усети как светът се завърта около нея. Фрагментарни спомени започнаха да се подреждат като парчета от пъзел. Жената, която пееше, не беше сън, беше майка й. Високият мъж беше баща й. Катастрофата – невъзможно, извика Красимира, изправяйки се. Тя е наше дете. Омар направи знак и Исмаил се приближи, носейки папка с документи. Вие я намерихте след катастрофата, каза Омар, гласът му вече твърд като камък. Сираче, ранено, без спомени. Вместо да я предадете на властите, я задържахте, създадохте фалшиви документи и я отгледахте като ваша дъщеря, чакайки деня, когато би могла да ви бъде полезна. Ана Мария, Амина, погледна белега на крака си. Не беше белег от раждането, беше белег от катастрофата, която беше убила истинските й родители. Белегът, прошепна тя. Идентичен е с този, който имаше дъщеря ми, потвърди Омар със сълзи, стичащи се по брадатото му лице. Когато разбрах, че се опитвате да я продадете в брак, създадох тази фарса, за да я върна обратно. За да се уверя, че все още имаше духа на нашето семейство, че няма да се остави да бъде сломена. Красимира и Стоян се опитаха да протестират, да измислят извинения, да договорят някаква компенсация, но Омар вече беше дал знак на охраната си. Ще получите това, което беше обещано, каза той студено, посочвайки два малки сандъка. Достатъчно злато, за да компенсира разходите за отглеждането й. След това никога повече не искам да ви видя. Докато Красимира и Стоян бяха ескортирани навън, карайки се помежду си и хващайки отчаяно сандъците с злато, Ана Мария, Амина, остана неподвижна на олтара. 15 години лъжи, 15 години живот с хора, които я виждаха като инвестиция, не като дъщеря. Омар се приближи до нея бавно, сякаш беше направена от кристал и можеше да се счупи всеки момент. Мога ли да те прегърна? Попита той с треперещ глас. Амина погледна този мъж, който беше организирал сложна фарса само за да я спаси, който беше рискувал собствената си репутация, за да й даде избор. Бавно кимна. Прегръдката беше колеблива в началото. Двама непознати, опитвайки се да възстановят връзка, загубена преди 15 години. Но постепенно нещо старо и дълбоко се пробуди в сърцето на Амина. Усещане за принадлежност, което никога не беше изпитвала, дори в най-добрите моменти с Красимира и Стоян. Прощавай,
Прошепна Омар с глас, заглушен в косите й. Прощавай, че не те намерих по-рано. Прощавай, че се провалих с майка ти. Прощавай, че почти се провалих и с теб. Гостите в залата започнаха да се разотиват мълчаливо, разбирайки, че присъстват на личен момент на семейство, което се събира отново. Само Исмаил остана, наблюдавайки с дискретна усмивка. В дните, които последваха, Омар се погрижи да покаже на Амина всичко за истинското й семейство. Разхождаха се из градините на двореца, докато той разказваше истории за Лайла, бунтовната му дъщеря, която се беше влюбила в млад европейски археолог против желанията на семейството. Беше упорита като теб, каза Омар, усмихвайки се, докато докосваше червена роза. Когато реши да се омъжи за баща ти, аз бях глупак. Мислех, че той не е достатъчно добър за нея, че не може да й даде живота, който заслужава. Седнаха близо до фонтан, където златни шарани плуваха лениво между камъните. Лишавам я от наследство, продължи той, болката ясно чувствена в гласа му. Казах и, че ако избере този мъж, няма повече да е моя дъщеря. А тя беше твърде горда да отстъпи. Отидоха да живеят в Европа и никога повече не я видях. Амина поглъщаше всяка дума, чувствайки как парчетата от самоличността й се подреждаха бавно. Това обясняваше защо винаги се беше чувствала различна, защо чертите на Красимира и Стоян никога не бяха изглеждали познати, защо сънуваше места, които никога не беше посещавала. «Как разбра, че съм жива?» попита тя. Омар въздъхна дълбоко. Наех следователи след като тя умря. Исках да знам всичко за последните й години, за теб. Открих за катастрофата, за това как си изчезнала от болницата. Прекарах години в търсене, но Красимира и Стоян бяха хитри. Сменяха градове няколко пъти, фалшифицираха убедителни документи. Спря и я погледна с очи пълни с угризения. Чак когато разбрах, че се опитват да те продадат в брак, успях да ги проследя. Иронията е, че собствената им алчност те доведе обратно при мен. «Защо фарсата със сватбата?» попита Амина. «Защо просто не ме взе?» «Защото трябваше да се уверя, че все още си ти», отговори Омар. «Че 15 години манипулация не са сломили духа ти. Когато каза «не» на онзи олтар, разбрах, че истинската ми внучка все още е жива там вътре». Онази нощ Омар заведе Амина в личния си кабинет, където цяла стена беше посветена на снимки и спомени за Лайла. Амина видя за първи път лицето на истинската си майка, млада и красива жена със същите кафяви очи и същата решителна усмивка. «Беше архитект», каза Омар, показвайки дипломи в рамки. «Блестяща, творческа, мечтателка. Като теб». Амина докосна една от снимките, където виждаше бременна жена до висок и мил мъж. Баща ми беше археолог Маркус. Добър мъж, открих по-късно. Запознаха се на разкопки в Египет. Той я караше да се смее, а тя го караше да мечтае за неща по-големи от древни артефакти. Сълзи потекоха по лицето на Амина. Не бяха сълзи на тъга, а на облегчение. Най-накрая знаеше истинската си история. Най-накрая разбираше откъде идва страстта й към рисуването и творчеството. «Обичаха ли ме?» попита тя с тих глас. «Лудо», отговори Омар без колебание. «Лайла ми писа писмо малко преди катастрофата. Говореше за теб, за това как вече рисуваше, въпреки че беше бебе, за това как Маркус ти пееше на 3 различни езика. Бяхте щастливо семейство, подаде и пожълтял от времето плик. Това писмо пристигна седмица след новината за катастрофата. Аз никога не успях да го отворя напълно. Може би ти искаш да го прочетеш». Амина хвана писмото с треперещи ръце. Почеркът на плика беше деликатен, женствен, за татко с вечна обич, Лайла. Отвори го внимателно, усещайки мириса на лавандула, който все още оставаше в хартията след толкова години. Думите бяха на арабски, но Омар нежно преведе: «Скъпи татко, знам, че все още си ядосан на мен и може би никога няма да ми простиш, че избрах Маркус. Но трябва да знаеш, че съм щастлива, по-щастлива, отколкото някога си представях, че е възможно. Малката ни Амина расте толкова бързо. Тя има твоите очи, татко».
Онези тъмни очи, които виждат през хората, които разбират неща, които не би трябвало да разбират толкова рано. Но тя има нежното сърце на баща си и това ме успокоява. Тя рисува, татко. На 2 години тя вече прави драсканици, които сякаш разказват истории. Маркус казва, че е наследила моята креативност, но аз виждам нещо повече. Виждам душата на нашето семейство, същата яростна решителност, която ме накара да се боря за любовта си. Сънувам те напоследък. Сънища, където сме всички заедно, ти, аз, Маркус и Амина, в градините, които толкова обичаш. В сънищата ти учиш внучката ми за розите, а тя се смее по онзи начин, по който само децата знаят да се смеят. Може би е глупаво, но чувствам, че скоро ще се видим отново лице в лице. И когато това се случи, се надявам да можеш да ми простиш, че следвах сърцето си. Надявам се да можеш да опознаеш внучката си и да я обичаш, както аз я обичам. Маркус ме вика за вечеря. Амина току-що се събуди от следобедния сън и прави онзи звук, който ти правеше, когато беше нетърпелив. Да, татко, тя е истински алхалит. С цялата си обич и копнеш, твоята упорита дъщеря Лайла Пес. Ако нещо ни се случи, обещай ми, че ще се погрижиш за нея. Обещай ми, че ще порасне, знаейки, че е била обичана. Когато Омар завърши превода, и двамата плачеха. Амина притисна писмото до гърдите си, усещайки присъствието на майка, която едва познаваше, но която я беше обичала безусловно. Тя знаеше, прошепна Амина. По някакъв начин тя знаеше, че нещо ще се случи. Омар кимна, избърсвайки сълзите. Лайла винаги беше интуитивна и беше права за това, че си истински алхалит. Начинът, по който се изправи пред онзи олтар, как каза не, въпреки страха, това е чистото мъжество на нашето семейство. В следващите седмици Омар се погрижи да представи Амина на света, който беше нейн по право. Тя запозна братовчеди, Лели, обширно семейство, което беше чувало за нея в шепоти години наред. Някои я посрещнаха с първоначален скептицизъм, но приликата с Лайла беше неоспорима и скоро беше приета като част от клана. По-важното беше, че Омар изпълни мълчаливото обещание, което беше дал на мъртвата си дъщеря. Амина щеше да има избор. Можеш да учиш където искаш, каза той един ден, докато се разхождаха из градините. Изкуство, архитектура като майка ти, археология като баща ти или всичко, което сърцето ти желае. Целият свят е отворен пред теб. А ако искам да се върна в Европа, попита Амина, изпитвайки границите на новата си свобода. Тогава ще ми липсваш всеки ден, но ще подкрепя решението ти, отговори Омар без колебание. Вече направих грешката да се опитам да контролирам съдбата на една дъщеря. Няма да направя същата грешка с внучката си. Амина се усмихна, чувствайки за първи път в живота си, че наистина принадлежи някъде. Започна да изучава арабски и английски по-сериозно, откривайки, че има талант за езици. Артистичните й умения разцъфтяха под ръководството на частни учители, които Омар нае. Рисуваше градините на двореца, скициране лицата на хората, които опознаваше, създаваше цели светове с ръцете си. Но най-важното беше връзката, която изграждаше с Омар. Бавно те се научиха да бъдат дядо и внучка. Той й разказваше древни истории за земята си, а тя му показваше рисунките си. Той я учеше на бизнес и отговорност, а тя го учеше отново да се смее. Върна светлината в живота ми, каза той една вечер, докато наблюдаваха звездите от терасата на двореца. Мислех, че съм загубил семейството си завинаги. И ти спаси живота ми, отговори Амина. Не само от онази сватба, но от цял живот лъжи. Междувременно, от другата страна на света, Красимира и Стоян откриха, че златото, което бяха получили, беше истинско, но недостатъчно да поддържа пороците им. За няколко седмици загубиха всичко в хазарта отново, точно както Омар беше предвидил. Опитаха се да се върнат в Дубай, но откриха, че са в черния списък на всички страни от Персийския залив. Опитаха се да продадат историята си на сензационни вестници, но никой не се интересуваше от тяхната версия на фактите.
В крайна сметка се върнаха в Пловдив, по-бедни и огорчени от когато заминаха. Апартаментът, който бяха продали, беше зает от ново семейство и се озоваха да живеят в стая под наем в същия квартал, където бяха отгледали Амина. Тя беше виновна, мърмореше Красимира, гледайки през мръсните прозорци към улиците, които някога бяха наричали дом. Ако беше послушна, щяхме да бъдем богати. Тя никога не беше наша, отговаряше Стоян, пиейки ефтина водка, която беше всичко, което можеха да си позволят. Винаги знаехме, че е различна, но в дълбините си, в редките моменти на трезвост, и двамата знаеха истината. Бяха загубили не само богатство, но възможността да обичат истински дете, което беше влязло в живота им като подарък. Вместо да бъдат родители, избраха да бъдат търговци. И сега плащаха цената на алчността. Година след онзи преобразяващ ден на олтара, Амина беше неузнаваема. Не физически, тя все още беше същото момиче с кафяви очи и срамежлива усмивка, но имаше увереност в движенията й, светлина в очите й, която не съществуваше преди. Говореше течно арабски сега, владееше английски и учеше френски. Рисунките й бяха еволюирали в сложни картини, които улавяха не само физическата красота на света около нея, но и емоциите и историите на хората, които изобразяваше. Омар организира частна изложба на работите и в двореца, поканвайки познавачи на изкуството от целия близък изток. Картините на Амина, особено поредица за загубени и намерени спомени, впечатлиха всички. Тя има таланта на майка си, но уникална перспектива за живота, коментира арт-критик от Лондон. Има емоционална дълбочина в работата й, която рядко виждаш от толкова млад човек. Но може би най-важната промяна в Амина беше способността й да прощава. По време на разговор с Омар в градините тя изненада дядо си с думите си. Понякога мисля за Красимира и Стоян, каза тя, смесвайки боите в палитрата си, и чувствам съжаление за тях. Омар вдигна вежда. Съжаление? Те можеха да имат истинско семейство, обясни Амина. Можеха да ме обичат наистина, можеха да бъдат щастливи. Но избраха алчността, избраха да ме виждат като инвестиция вместо като дъщеря. В крайна сметка загубиха повече от мен. Ранната мъдрост на внучката му продължаваше да изненадва Омар. Тя беше преминала през изпитание, което би сломило много възрастни, но излезе по-силна и състрадателна. «Искаш ли да ги видиш отново?» попита той внимателно. Амина обмисли въпроса дълго време. «Не», каза накрая, «не защото ги мразя, а защото тази част от живота ми приключи. Знам кой съм сега, знам откъде идвам и на къде отивам. Не ми е нужно да гледам назад». На 16 години Амина се беше превърнала в изключителна млада жена. Разделяше времето си между ученето, изкуството и изучаването на семейния бизнес. Омар беше създал образователен фонд за момичета в риск в нейно име. И Амина активно участваше в решенията как да помогнат на други деца. «Искам всяко момиче да има това, което аз имам сега», каза тя по време на заседание на фондацията. Избор. Шанса да открие кой наистина е, не кой другите искат да бъде. Проектът стана нейна страст. Пътуваше с Омар до други страни, посещавайки сиропиталища и училища, използвайки изкуството си, за да събира средства и да повишава съзнанието за правата на децата. В едно от тези пътувания до сиропиталище в Йордания, Амина срещна Ясмин, 12-годишно момиче, което я напомняше на себе си преди няколко години. Уплашено, самотно, но с искрица решителност в очите. «Как знаеш, че всичко ще бъде наред?» попита Ясмин, докато Амина я учеше да рисува. «Защото научих, че дори когато загубим всичко, винаги можем да започнем от начало», отговори Амина. «И защото има хора в света, които се грижат за нас, дори когато още не го знаем». Ясмин стана първата официална бенефициентка на програмата за осиновяване на фондацията, като беше приета от любящо семейство, което беше загубило собственото си дете години по-рано. Да види усмивката на лицето на момичето в деня на осиновяването беше един от най-щастливите моменти в живота на Амина.
На 80-тия си рожден ден Омар организира интимно празненство в градините на двореца. Амина носеше тюркоазена рокля, същия цвят като онази ужасна рокля от преди 2 години, но този път по собствен избор. Помниш ли този нюанс? Попита тя, завъртайки се, за да покаже роклята на Омар. Как бих могъл да забравя, засмя се той. Беше цветът на освобождението ти. Празненството събра всички важни хора от новия живот на Амина, братовчедите, които се превърнаха в братя, лелите, които станаха доверени приятелки, Исмаил, който се превърна в закрилнически приятел, и дори Лайла, прислужничката, която сега изучаваше изкуство благодарение на насърчението на Амина. Но най-специалният подарък от Омар не беше материален. Беше запечатан плик с червена восъчна печат. Това пристигна за теб днес, каза той с очи, блестящи от мистерия. Амина отвори плика и намери писмо за приемане от Екол де Бозар в Париж, едно от най-престижните художествени училища в света. Как? Започна тя. Изпратих картините ти за оценка, обясни Омар. Заедно с писмо, обясняващо историята ти. Те бяха впечатлени не само от таланта ти, но от пътешествието ти. Искат да започнеш следващия семестър. Амина погледна писмото, после Омар, после всички усмихнати лица наоколо. Париж. Градът, където родителите й се бяха запознали, където вероятно щяха да живеят, ако съдбата беше различна. Това ли искаш? Попита Омар. Защото ако е така, имаш цялата ми подкрепа. Но ако не е, също е наред. Амина прегърна дядо си, усещайки отново онова чувство на свобода, което беше изпитала, когато каза «не» на олтара. «Искам да опитам», каза тя, «но искам да се върна. Това е домът ми сега. Това винаги ще бъде твоят дом», обеща Омар. Без значение къде те заведе животът. Амина беше на 23 години, когато получи поканата, която щеше да промени живота й отново. Беше за изложба на картините и в Националната галерия в Лондон. Чест, запазена за утвърени художници. Серията, която щеше да представи, се казваше «Намирайки пътя към дома» и разказваше чрез цветове и форми историята на нейното собствено пътешествие. Имаше мрачни картини, представляващи годините с Красимира и Стоян, избухвания от златиста светлина, символизиращи срещата с Омар, и деликатни портрети на всички деца, на които беше помогнала чрез фондацията. Централната картина от изложбата беше автопортрет на нея на 15 години пред олтара, казваща «не». Но за разлика от действителността, в картината тя не беше сама. Призрачни фигури на истинските и родители стояха зад нея, с ръце на раменете и, давайки и сила. Омар, вече с напълно побелели коси, но все още внушителен, стоеше до нея на откриването на изложбата. «Майка ти щеше да бъде горда», прошепна той, наблюдавайки тълпата, възхищаваща се на творбите на внучката му. «Знам», отговори Амина, усмихвайки се. «Усещам я тук, заедно с татко. Мисля, че одобряват пътя, който избрах». Млад журналист се приближи, заинтересован да интервюира художничката, чиято работа предизвикваше толкова голямо въздействие. «Госпожице Ал-Халид, личната ви история е забележителна. Имате ли съвет за младите хора, които може да преминават през подобни ситуации?» Амина обмисли въпроса внимателно. «2 неща», каза тя накрая. «Първо, гласът ви има значение, дори когато сте дете, дори когато сте уплашени, дори когато изглежда, че никой не слуша. Гласът ви има сила. Използвайте го». Тя направи пауза, поглеждайки автопортрета пред олтара. И второ, истинската любов никога не принуждава, никога не заставя, никога не се пазари. Истинската любов предлага избори и уважава решенията, които вземаме. Ако някой казва, че ви обича, но се опитва да контролира живота ви, това не е любов, това е притежание и вие заслужавате повече от това. След интервюто Амина и Омар се разхождаха по улиците на Лондон, наслаждавайки се на прохладната вечер. Тя беше израснала и станала изключителна жена, но все още обичаше тези прости моменти с дядото, който я беше спасил. «Някакви съжаления?» попита Омар.
За какво? Че не си имала нормално детство, че си преминала през всичко това. Амина спря и го погледна, кафявите й очи блестяха под светлините на града. Дядо, ако не бях преминала през всичко това, нямаше да бъда това, което съм днес. Нямаше да помагам на децата, на които помагам, нямаше да рисувам платната, които рисувам, нямаше да имам силата, която имам. Понякога най-трудният път е този, който ни отвежда точно там, където трябва да бъдем. Омар се усмихна, спомняйки си думите на Лайла от писмото. Тя има душата на нашето семейство, същата жестока решимост. Внучката му беше намерила не само пътя си обратно към дома, но беше превърнала болката си в цел, преживяването си в мъдрост, страха си в смелост. И тази нощ, разхождайки се по улиците на Лондон с една от най-обещаващите художнички на поколението си, която също така се случваше да бъде обичната му внучка, Омар знаеше, че Лайла беше права. Истинската любов винаги намира пътя обратно. Дори когато отнеме 15 години, дори когато изглежда невъзможно, дори когато трябва да пресече океани и да счупи вериги от лъжи, истинската любов винаги намира пътя обратно към дома. Дори когато злото се опитва да контролира съдбата ви, истината ще възтържествува. И истинската любов, тази, която защитава и прощава, винаги побеждава. Колко пъти в живота биваме тласкани към пътища, които не избираме? Колко пъти приемаме да заглушим собствения си глас, за да угодим на другите или от страх да не загубим нещо? Живеем в свят, където често любовта се бърка с контрол, а послушанието се бърка с уважение. Но истинската любов освобождава, истинската грижа слуша, истината, колкото и болезнена да е, има силата да лекува. Историята на Амина ни напомня, че без значение колко дълбоко някой се опита да заровие истината, тя винаги намира начин да изплува. Без значение колко време отнеме, истината побеждава. И когато имаме смелостта да кажем «не» на това, което ни заплашва, всъщност казваме «да» на свободата си. Може да сте били наранени, предадени, заглушени или осъдени. Може да сте израснали без подкрепа, да сте живели с несправедливости, да сте носили тежести, които никога не са трябвало да бъдат ваши. Но има нещо, което никой не може да ви отнеме – силата на избора, способността да започнете от начало, правото да мечтаете. Не чакайте светът да ви позволи да бъдете това, което сте. Изберете да бъдете. Не чакайте раните от миналото да бъдат изтрити. Почетете ги. Те разказват историята на вашата устойчивост. И преди всичко, помнете, гласът ви има значение. Дори да трепери, дори да е уплашен, говорете, защото има някой, който се нуждае точно от вашата смелост, за да се освободи и той. Ако това послание докосна сърцето ви, споделете го с някой, който се нуждае да го чуе. Харесайте това видео, абонирайте се за канала ни и коментирайте с «Избирам да бъда свободен», ако и вие вярвате, че истинската любов уважава и освобождава. И помнете, историята ви може да вдъхнови други животи. Не мълчете, говорете, живейте, избирайте.